Така, тя вече снима. Сега така леко се завъртиш, за да снимаш такова обстановката. 360 градуса бавно. Да се завъртиш, да, ще. Усмивки! Снимам ви! Ей, тук ще тръгнем. Тук ще ти кажа. Точно ей тук, на тая цепка, където е. Ага. Ей тук смело тръгваш. Нали виж камъка къде е? Да. В тая посока ме теглиш, там ще сме видели вече. Нали разбрах? Точно камерата къде сочи. Камъка е нисък, няма Да, камък. между тия двата Да, камъка. е там искам да ме дърпаш. Когато ще кажеш. Много добре. Дай ми лява така. Така е отдолу да можеш да натеглиш. Е така. Айде. Пъни камерата. И когато ти кажеш, ще тръгнем. Малко да разбита още. Тук сега за нас е удобство, за нас слабо. Ях каква агитка! Теко на крачка назад. Мисля, че да. Тръгва.